Здравейте всички, които ме гледате. Аз съм Асма и това е втори епизод на CES Pocket, къде аз така го наричам. И тук сега какво е станало и аз не знам. Навсякъде има барикади, обаче никой не се движи. Никой. Ама някой не стреляше. Някой ще спечели сега, времето свърши. И някой не стреляше тук. Или това, защото аз скочих. Само е този тук стреля. Това е много странно. Не знам какво става тук. Но може би ще лехна от сървъра. Къде чак има барикади. Странно. След едно времето е спряло. Стигате от кърня. Странно. Легваме този сервер просто. И да. Сега обещах, че ще правя на Терария, обаче не искат да ми се качат клипчетата на тази игра. Рекорда е снимал, обаче като ги кача, забива на някой процент и не продължава просто. Не знам защо е така. Съжалявам, много не ми се играе на Терария от начало. Но на Майнкрафт ще си го продължа оцеляването. И да, предлагайте на Майнкрафт какво да направя. И сега, да, Избе. Чекам, аз от кой отбор съм. Не знам, тук очевидно е дет матч. Гъмто на това оръжие, че зарежда много бавно. Все пак гледам 200 от 100 патрона. 100 от 200, не знам. Също го изненадам. Не, има един от моя отбор. Добре, значи това е. То ме оби. Нищо, продължавам. И съжалявам, отдава, доколкото гледам, най-много се гледа тази поредица. Тоест, първият епизод само на това. Защото аз преди имах само един епизод. И той гледа най-много от всичките ми други клипчета. И двамата се убихме едновременно. И това най-много се гледаше. Имаше 17 гледания. Последния път, като го гледах. Което за мен е много. 17 гледания и при това според мен беше най-лошото ми клипче.
първия епизод, но вече те знам. И реших да продължат поредицата, за да видя дали този клип ще се хареса от другите. Гадост, много бавно въртя. И да. Значи мисля, че съм терорист и спамвам различно. Убих ли го? Димка! Убих го. Не. Към... Гадост! Не, ще ме убият по-бързо, зареждай. Не. Трябва да си купя друго оръжие. Ще си купя... Това мисля, че е по-силно. По-бързо зареждай. Има по-голям менник, доколкото ги... то го забравих тотално. Ще продължа поредицата, колкото вие искате. И пак казвам, предлагайте мобилни игри, за да може вие да се забавлявате, като ме гледате на игри, които вие искате. Просто напишете в коментарите. Ако не можете да напишете, не знам как да ми предложите. Но просто, ако не, помолете просто някой ваш приятел, ако има канал в YouTube, да... Това оръжие определено е по-слабо от другите. Защо това си купа? Да е по-силно. За следващия път ще си купя така тук. Оп. Так ме убиха. Да, в тази игра се казвам Pixel Force, защото името Maxman не ми го зачита. Иначе и купим си това оръжие, да. Определено. Чакай. Това ли беше? Не. Бърках оръжието. Ще това е силно. Чакай. Сега ще видя. Това как идеално. Снайпер определено е най-силният, но... Трудно. Добре, това определено е силничко. Добре. Уби. Това е било той. Как? Таз... Значи не. Готово. Така. И... Очевидно ще сме справили. Не, зареждай. Като винаги ме хващат, когато си презареждам оръжието. Като клипче стана 9 минути. Уха. Има един. Гадост, пак ме хванаха. Не. Е така. Пълна мисъл. Така. Ама. То с граната. Сколко? Спок, приятел. Няма да ме отседиш. Това е нещо като CES. Даже долу се съкръщава CES, но не е по-излишно дългото име от истинското име на CES. Тук няма никой. Знам нещо. Ще
се скрие ето тук, отзад. Така ще кликна тук. И ще чакам тук някой да се спалне и така ще го убия. Или някой просто да дойде. Аз не мога по-навътре. И къвто бил напад, трябва да си... Защо половината хора са с такова оръжие? Да, може някое време с мой приятел да играя. Както и казах на Minecraft мултиплеер. Обаче... как не? Оф. Ще си купя така. Ще си купя така това оръжие. Ама то ми го няма. Ще бъде салък. Да си силничко. Аз най-пара си нанесем. Как го целих толкова пъти? Това клипче си на мен. Ти на CES определено не стават най-дългите епизоди. Добре. Тук определено още се скрилня. И определено някак си ме уби. Добре. Въпреки че веднъж убих мой приятел доста далеч. Къде сбратовчет ми силно. Да. Добре, да посетим друг сървър. Сега само излеза. Към... тук. Тук се тегли мапа. Няма значение. Искам плей. Хавайт. Не, тук е някак. Пуста ще извън. Ще изпълним. Добре. Сега ще си купя. Тук ще с места. Не. Не съм убил. Добре, тук някой е умрял. И се отстреляли, прилича на черна дупка. С черна дупка. Тук няма нищо. Тук няма живот. А имаше ли? Дус. Контртерористи. Добре. Дай да пускай. Готово. То долу е много място. Така. Не, как ме уби? Очаква долу слад. Драо. Окей. То сървър трябва да чакам. Така че ще излезе от него. И не знам колко дълго ще стане, но надявам се да ви интересува.